Организацията на събитието ми изглежда наистина много добра. От доста години вече се говори за това единствено по рода си събитие в Грузия. Благодарение на Грузинската федерация по ушо, вече за четвърта година се организира Евроазия професионално санда, което е изключително важно за развитието на ушо и на санда изобщо в света. Грузия е една от малкото страни, наистина много малко страни, които организират подобно събитие. И се надявам в бъдеще новата санда лига в Европа, а и не само в Европа, да обедини всички федерации, които се интересуват от професионален спорт, за да направим нещо наистина значимо за европейското ушо. Организацията на такова събитие наистина е доста тежка и изисква страшно много усилия и много пари. Но с добро управление и с доста работа, специално от страна на Грузинската федерация в случая, ние сме свидетели на едно перфектно организирано събитие, което се надявам да бъде много вълнуващо и тази вечер всички любители на санда по света да могат да видят едни прекрасни битки. Страните, които се интересуват от професионален спорт, като България, Грузия, Турция, Италия, някои от северните страни на Европа, може би Чехия, Армения, ще направим една така сериозна организация, в която да развие този професионален спорт на едно много високо ниво, може би световно ниво, и да може всички наши състезатели да имат възможност наистина да се изявят професионално и да насочим интереса към ушо и специално към санда, тъй като санда е изключително атрактивен спорт и изключително атрактивна дисциплина и има много сериозно място в бойните дисциплини по света.